Какво ако аз в момента от тук се транспортирам в съвсем друга държава или даже в съвсем друг континент? Това на пръв поглед ви се струва невъзможно, нали така, приятели? Но всъщност някои видеокамери са уловили именно хора, които са се транспортирали във времето. И именно днес в това видео, приятели, ще видите какво е то телепортация и до каква степен това може да ни помогне в бъдеще, разбира се. Аз съм Айхан Инфая, приятели. Благодаря ви, че гледате моите видеа и че ги коментирате. За мен това е огромна чест и огромна благодарност за всеки един мой зрител, приятели. Аз съм Айхан Инфая и нека да спрем тук да започне видеоклипа. Приятно гледане! За повечето хора телепортацията е фантазия, но някои хора я смятат за съвсем реално явление и се позовават на мистериозни снимки от социалните мрежи и записи от камери, като доказателство, че телепортацията съществува. Честно казано, някои от тези видеоклипове са много убедителни. Днес ще се опитаме да стигнем до дъното и ще разгледаме някои от най-шокиращите и реалистични примери на телепортации, заснети на камера. Стар човек, придвижването от точка А до точка Б става все по-трудно с напредването на възрастта. Възрастните хора използват асансьори и проходилки. Всеки знае това. По време на интервю с улични музиканти в Пенза обаче, операторът е заснел пенсионер, който използвал едновременно две транспортни средства. Тогава нека видим за какво става въпрос. Един старец на велосипед, който сякаш се е появявал от нищото. Когато видеоклипът е приключил, някои хора са сметнали, че това е доказателство за свръхестествено, а пенсионерът е попаднал на кадрите благодарение на портала. Нещата обаче си идват на мястото, ако погледнете видеото както трябва, особено с по-високо качество. Няма нищо на пътя. Тогава забелязвате, че в тази версия е малко по-лесно да се види, че старецът всъщност се е обърнал и част от тялото му се появява на заден план. Но как е възможно това? Сякаш той се е появил от нищото, въпреки че през цялото време е бил в кадър. Ако се замислите, версията за телепортацията изглежда нелогична. Защо да карате колело, ако има телепорт? Ако имахте възможност за телепортация, бихте ли я използвали, приятели? Споделете долу в коментарите. Нека да преминем от велосипед в стил към пространствен автомобил. Автомобилът в следващото видео със сигурност няма флуиден кондензатор, но и той се появява магически и почти е предизвикал сблъсък. Това видео е невероятно, нали така? И дори ако го забавите, автомобилът се появява много внезапно. Привържениците на теорията на конспирацията смятат, че това е телепортация, а автомобилът е призрак. За щастие, това не е призрак, а истината се крие в комбинацията от добър момент и принудителна перспектива, когато при завъртане движението на двата автомобила се синхронизира и каросерията на първия блокира другия, докато той се приближава отдясно. Чрез това телепортиране накланящият се автомобил не се вижда, докато шофьорът на автомобила не набива спирачки, позволявайки на смелчагата да мине точно пред него. Това рязко спиране се случва, тъй като пътуващият пред BMW автомобил също блокира гледката на наклонения автомобил до последната секунда. Така че шофьорът на BMW вероятно е бил толкова изненадан, колкото и ние. Откакто видеодомофоните са били въведени преди години, техните камери са заснели доста странни неща пред домовете на хората по целия свят. В Тексас е заснела изключително мистериозна сцена на мъж, който просто е изчезнал. Видеото показва как собственикът на къщата внезапно се издига в небето. Това видео е привлякло голямо внимание в интернет и някои хора са си помислили, че това е телепортация или може би върколак или отвличане от извънземни. Но човекът от видеото се е появил и обяснил, че не е извънземен, нито телепортиран, нито дори светкавица. Според него илюзията е дошла от обикновена грешка в камерата. Тя е изведнъж замръзнала. Това обяснява защо Лари внезапно е изчезнал. Но остава въпросът каква е тази точка от светлина, която е полетяла в небето. Най-вероятно това е насекомо, което е летяло към Венера, макар че начинът по който движението му е съвпаднал с люка и местоположението на Лари със сигурност е невероятно съвпадение. Лари твърди, че не знае нищо за него.
телепорт на куче. Оказва се, че телепортацията не е само за хората и някои животни също могат да използват. Някой току-що е заснел улична надпревара между два автомобила в Чили, но около автомобилите виждаме и телепортирано куче. Надявам се, че това е вярно. Представете си какво е да си играеш с куче, макар че заради ниската резолюция на видеото е трудно да се види какво се случва. Може би кучето току-що е прескочило оградата и е тръгнало по пътя, а при тайните кадри на нискокачественият запис правят невъзможно да го видим, докато не е на половината път. Когато се появява, първоначално изглежда, че е просто размазано петно, така че качеството на видеото много изкривява образа. Привърженици на теорията на конспирацията обаче не са съгласни с това обяснение и смятат, че ако кучето е било на пътя през цялото време, една от колите със сигурност е щяла да го удари. Друга теория клони към това, че е имало монтаж, а доказателството за манипулацията е неестествено изкривяване на крайпътната ограда, подобно на тинейджър, който постоянно сърфира в интернет. Гладкият бетон изведнъж се променя и става остър, а зад него ръбът се е появява точно до кучето. Може би части от оградата са изрязани и залепени точно долу, покривайки мястото, където животното е прескочило оградата и е избягало на пътя. Това, че изкривяването се появява точно там, където се намира телепортираното куче, е подозрително съвпадение, но това е само теория. А може ли това да е истинският капитан, който смело върви там, където нито едно куче не е стъпвало? Споделете вашите теории долу в коментарите. Невъзможно преследване. Уви, ако телепортацията е била нещо обичайно, не всеки щеше да я използва за добро. Със сигурност някои престъпници биха я използвали, за да проникнат в банки и колекционерски коли. Следващият ни герой явно не е имал нищо общо с това и той е използвал телепортацията, за да избегне полицаите по време на преследването. Това бягство е било заснето на полицейския видеорегистратор. Видеото, което в момента виждате, е без редакция. Ясните кадри улавят как извършителят кара по пътя, завива наляво и преминава през ясна ограда. И полицаите и интернет потребителите са били озадачени от това, но след това видеото е било развенчано от екипа на фалшивите новини. Шоуто е намерило по-различно обяснение, различно от телепортация. Най-вероятно долната част на оградата не е била прикрепена към земята и между нея и земята се е появила доста голяма пролука. Пресъздайте преследването. Експерти показали, че в този случай колата на извършителя може да се е блъснала в оградата, да я отдайла с висока скорост, за да се вдигне над колата и след това да падне. Дърво, което се движи с висока скорост. От автомобили до необичайни дървета. С това, например, нещо не е наред. Видеоклип с този ствол е станал вирусен преди години, когато пешеходци, разхождащи се в Нант, Франция, са видели дърво. Предполагам, виждате колко странно е всичко това. Такъв ствол израства за няколко години и всичко изглеждало така, сякаш е раснало с земята. По корените е изглеждало, че дървото се е появило там за една нощ. Естествено, много хора са решили, че или колата, или дървото са се депортирали тук и свръхестествената гледка започнала да плаши местните жители. Една жена я нарекла символ на апокалипсиса, тъй като последните времена, както вие забелязвате, се случват много странни и неразгадаеми неща. Възможността подобно нещо да се случи по естествен път е била плашеща, но за щастие мистерията скоро е била разгадана. Оказало се, че това е инсталация, а не символ на края на света. Дървото се е оказало творение на известна компания за уличен театър. Все още не е обяснено как е създала такава инсталация, но дори и едно правдоподобно обяснение все пак е впечатляващо. Най-вероятно дървото е изрязало дупки в колата, повдигнало се и се е вмъкнало в тях, като са добавени някои детайли, за да изглежда сякаш расте от земята и се провокира през автомобила. Да се надяваме, че е било така. За мое собствено спокойствие не мисля, че някоя застраховка покрива телепортирането на дърво. Но следващият човек се е предпазил и се е телепортирал от другата страна. Чудя се дали това би било нарушение. Качеството на видеоклипа на тази предполагаема телепортация е изненадващо високо, но именно тази яснота улеснява предположенията как е създадена илюзията. Подобни ефекти се създават много лесно с помощта на маска. Да, маската, която се използва за телепортиране, е готина. В този случай обаче това е името на техниката за редактиране на видео, която кара даден обект или човек да изглежда така, сякаш се появява от нищото. Този клип най-вероятно е съставен от две лоши видеа, заснети с една и съща камера за видеонаблюдение, който улеснява наслагването им едно върху друго. В един от видеоклиповете мъжът, за когото се предполага, че се телепортира, просто пресича пътя и през цялото време пристъпва през оградата в полезрението. А на
На другия видеозапис изобщо не се вижда, но той предоставя подходящ фон на тротуара и пътя, без мъжът да пресича. Тогава е оставало само да се наложи видеото с мъжа върху празния път, за да изглежда, че той наистина се е появил от нищото. Почти невъзможно е да се забележи. Въпреки че един проницателен потребител е увеличил мащаба на видеото и е успял да забележи, че когато мъжът се телепортира, осветлението на стълбовете и бордюрите леко се променя. Изглежда незабележително, но определено има нещо редактирано тук, когато мъжът се появява. Така че вероятно наистина става дума за два лоши видеоклипа. Това е най-вероятната теория, макар че трябва да отбележа, че пътуването през времето и пространството също хвърля сянка върху стълбовете на лампите. Както видяхте, някои от тези видеа, за тях се предполага всъщност, че са монтирани, че са фейк и наистина, приятели. Смея да твърдя, аз като човек, който се занимава с видеообработка, появата на един човек в кадър и неговото изчезване всъщност много лесно може да се направи в съвсем обикновена програма за видеообработка. Разбира се, важното е да е малко по-професионална, разбира се. Но всъщност, приятели, какво мислите вие за телепортацията и какво мислите вие за пътуването в времето и пространството? Дали всичко това е някакъв фейк или някакъв хайп, за който хората говорят, или наистина това може да стане в близко бъдеще? Искам да ви споделя, че всъщност съм гледал филми на тази тема и наистина това може да бъде възможно в съвсем кратко време. Аз бях Айхан Фаев, приятели. Благодаря ви, че ме изслушахте. Благодаря ви, че отделихте време днес за този видеоклип. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. А именно, за да не ги изпускате, приятели, бих се радвал да се абонирате за моят канал с камбанка. Благодаря ви, приятели. Чао и до скоро!